Здравейте, аз съм Жаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карис Мод Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това ви напомням, че днес от 16.00 съм нажила в фейсбук страницата ми, към която линк ще има долу в описанието и стримът ще продължи до полунощ, като по-голямата част от стрима ще премине в ролплей. Така че не изпускайте днешния стрим, а сега ви пожелавам приятно гледане. Чакай малко. Oh! Yes. Oh! О, жега ми климатик. Климатик духай, давай. О, чекам, че има че, Абе, колко... <съкълнава> Абе, те колко педота са, бе? Четири, пет, 6 Зам... бе, шест, седем! Майко! <съкълнава> 8! 9! Като Балхиса! О, чакай да си взема безплатния чест. Нека го отворим. Така. Опаля! Да Та видим! Не! Е, добре, поне е премиум ключ. Добре, жив съм и не съм педо. И този път има само едно педо. Добре. Предполагам, отново ще ви. Предполагам, не, това тръгна. Чакай малко, аз съм, Али, как си стресох. Предполагам, много ще ги увеличат, тъй като картата е доста голяма. И който я админа вътре няма да позволи. А, този котлон може ли да се включи по някакъв начин? У, не. Иначе тяга да си изпържа яйца на очи. Ангеле, щяга да ти изпържа топките. Как си е, виждаш долу я, на 22. Също, Тук има фейк кардец. Олелеле, станаха две педота. Някакъв го премещиха. Искам и аз. Ох, паднах. Та му се не види. Добре, поне картата е голяма. Добавили са големи карти, защото преди бяха само малки. Абе, какви са тия изроди, дето пищи във войс чата, бе? Какво беше това за бога? Влезе ли, бе, ангеле? 94 от 100 пъти. Това беше като филм на ужасите! То скочи пред мен, брат, не знам как да умрях! Ужас! Майко мило, изкара ми акъла! Балхарник мръсен! О, това накъде води тази дупка? Айде! Еми героя, три часа не иска да влезе в шибаната дупка! Защо винаги имам проблем с влизане в дупките? Но винаги успявам. Ти не мога да ги нацелиш! Не, влязох, но след като а -а -а. мене ме оцелиха отзад. Помогна ли да тия влез? друга дупка. Кражецът 22 дадим, да ми, е бухла, е, ми дава трейд, Трябва да видим дали ще ми даде нещо. Или ще се опита да ме скамне. Ооо! Даде ми ключ. О, влезах. А нещо друго ще ми дадеш ли? Дай даде ми ключ. ключ. Мърси се пак. Това нещо тро 17 000. Къде бе? ме? Олелеле. Еми, знаеш ли какво? Ще си купи Не. един, ако имам пари. О, купих, го имах пари. Не знам откъде и как

аз може и да го добре, имам той всъщност, не съм сигурен. Мале, аз се не време в първото, което беше афа къв и умрях. Чакай малко, как скачва на този асансьор? Стой! Пак паднах. А, бе, ти си педо ли, бе? Тъмо се Жива не види. Това? Не съм, бе! Е, а, перо си, съм, бе! Перо съм! А, бе. What the fuck? Аз си слагам скинове! Брат, добре, че ми каза. Крадец, и... Да, Крадец, 22, съжалявам много. Трябваше да те убия, нямаше как. Дори не знаех, че съм педо, бе. Как стана това нещо? Ботс! Ботс! Колко човека съм убил? Седем, добре! Другият е убил 15, а другият си е убил 2 пъти педо. какво става тук долу? Има ли хора? Има ли хора? Мале, са си някъде мишките. Тук прихлява няма. Аз се загубих. Е, тук гори има един човек, ама докато се качва той ще избяга. Аха, няма да избяга! Ще му вляза в гръб! Здравей, мишка! Как ме прескочи, бе? Това ще не умира, бе! А, умряна е, е накрая. Брат! Право в него скочих. Опа, бот с момиченце! А, тук горе е на този кюнец, а, как мога да се кача? Чакай малко. А, какво е това, бе? What the fuck? <laughs> What? А, това е е смъртта някоя. И <сък> Здравейте, приятели! Този ще го преследвам до края на живота му! Ти ще умреш! Както и да се казваш, много странно им имаш. Нали знаеш, че игра по-добре? Нали знаеш? Настигам те! Ето, пресрещнах те! му се не види! Айде, да бе! Лиша ти гъза, бе! Брат, стига! <съкък> Това не е честно! Брат! <съкък> <съкък> Лиша го! <сък> Е, тук е в задънено лица. Убих oh. го. Така и този го убих. Айде, още две убийства. Ай, това какво е? What the uh, fuck? What the fuck? Добре. Има някакви тук пречещи неща. Вече съм убил 11 а то другия все още е с 15 Той не играе, брат. Смятай колко е добър. Охо, здравей, мишленце. What? Мина под мен. Ще ти шибам и малкия плъх. Добре, мъртъв е. Така. А, горе на това са. Дай -дай. По не няма никой байер, ей. Я минута и половина. Ей, там виждам един. Видях му сочните краченца как подскочиха. Ето го! Рип! Мъртъв. Така. Отсреща има доста. Чай са. Аре, бутон, тръгвай. Ай, този е виж тър, как да, ще виждам. го изненадам. Гледаш ли? Ангеле! Маска, дей, да, да. Чакай. Но аз не го виждам, тебе виждам, ама добре не. А! Кво? Браво, Васил. Брат, capita. писта ми да ме Браво. убиват! Ма те се уби! Не съм се, аз скочих! Moving object fish. Да, в този сервер, когато удариш нещо, което се движи, умираш. <car Destroy> <Mohables> Ааа! Ударих се в ръбчето. Темит! Все пак съм убил 13 човека. Без да знаех, че съм педо. Пак съм педо! Играта ме обича, не мога да повярвам два пъти подред. Вижда се! Изяждам го! Мики Маус, Мики Маус! А, няма кой да скача Аз по тоя. Аз не бегам, Но успях бе. да го изям. Та да му се не види. О, здравей тук, Афака. Умира шафака. Така. Я гледа, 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 колко са дури! Колко са дури! Майко! Oh, no. Ле, ле, скочих от тука. Та да му се не види. Така. Мммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммммм mm -hmm. Колко сочно, не съм сам Здравей А, моля? Защо перото не може да мине от сам? Да му се не види Гледай ме, паднах! Падни бе, приятел Падни и ти Овге врек малък, такъв ще ме караш да идвам горе И сега какво? Умря Охо! Здравей, предидвах за теб но заради те помрях! Сега ще ти... О, така умирай, бе! Ще си Я, тук има чипс. Би го взял, обаче ще на да белея Кой е това? Не, това е другото педо, не. Еми няма да умра от Васил, ми ще умра да друго Не, ангеле! Искам да умреш от мен. го. Тук, между другото, има едно място, което е бъгнато и ако паднеш... А... Не, май се го оправили всъщност не знам. О-о. Uh -oh. Ангел, умря. Защо тука не станаме брат, what the Не може да се съберат тука? Ой а ги ли от, Watch out, watch Идва! Не да, място А някой... Някой ми даде battle pass? Имай не го взех! Ам, опа. Не ще го взеш. Айде, рип крадеца 22, съжалявам. Те да беше нарочно, не знаех, че си ти. Пред ми има човек в ляло. В е е Василе, за тебе бе, ето бе, да бе, в сянката бе, Василе бе, е бе. Ми <същи> <същи> брат, не се вижда. Еми да, знам, че не се вижда, да бе се станал до един ерор, брат. Ела, тук ела, ела, ела. Умря. Забрави да клекне малко. А, той ви бягал тук, добре. Ехе, имам цели две минути. Оу, не знаех, че тук мога да се завреш. Качваме се нагоре. О, не... О здравей! Айде, умираш и ти. Маля, аз вече май съм с най-ново кил, Да, 24, останалите са с по 15, брат. Мале, е, е колко добър изнасилвач съм. Опа, бот се като тук не го бях видял. Тук долу, дали има някой? О, има! Брат, нали знаеш, че а, аз съм от старите играчи, не можеш да ме предсакаш с скок. Добре. Спикой тоя. Какво стана, бе? Появи ми се мишката! Брат, не мога да завивам, защо? Айде, бъгна. К'во бе? Могате. Ама верно ми бъгна! Някакъв са ми дава трейд. Давай, давай, бързо, брат. Ще даваш си нещо или не? Добре, даде ми някакви ключове. Айде, Сашко! Федо съм! Все пак извършвам оферти. Ааа, ще почакам да, да. още малко. Три, две. Добре, получих го. Не ми дава! Не! Не мога да се въртя, какво стана с мишката? Тъмно се не видиме, брат. Не мога да се завъртя, край, не мога да убия повече хора. Безполезен съм. Все пак, Кайво, съм с 26 убийства. Паралакс! Мале, добави ли се го? А, ангеле, нямам глас, ангеле. Що бе да не ти падна, Айде! Е, защо не съм педо, бе? <към> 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 Ай, я а, исках на тази карта да съм. На другата беше много по-трудно да се убива. Тук ще да ви ще направя бъдам. на нищо. Ето го едното педо. Другото си нямам идея къде е. Оле-ле, един пич за малко да се самобие в него. Бак е не нормалника. Така. Пак се удари, го, Аз съм на бяло-синьото. Або тук бягат хора, това не ми харесва. А, това, да, изобисто. педото е тука! Къде, бе? На бяло-синьото! От коя страна? Оле, не видях го! Чакай, аз съм инфектед. О, аз вече съм педо, бе. Моля? Как си инфектет, бе? От не кога знам, се ми заразяват? Почни а давай почне да убием. А, то не! Ле! ле, ле, ле! Села <сък> ми от педота, брат! Помощ! Помощ! Ижда си обачи! Майко! Ние сме 15 педата, брат. А! Чакай, изпаунаме като нещо! Тъй и аз съм инфекция, педо! Да. Останаха само двама живи! Моля! Макъв тон молде брат! Не знам, ай то стана педал. Чакай къде си? Това е мод инфектед, в който всички трябва да станат педлата, не ги убиваш. Реално не можеш да убиеш никой. А чакай, мене кой ми е пипнал тогава? О, не знам, някой е тъчна. И всички е педлата. А, готово, свърши, спечелиха. Всички се инфектнаха. Абе, тука в центъра, какво става, бе? китайски народ се е изсипал. А! Добре, Мария! Трима се навряха при него, брат. А, къде? Сега ще за Саша, го видим. А, какви си Искам да разбера. Ето го! Добре, зави надясно. Мали, този какъв скок направи. Ау, майко! Among Us! Я го виж! Така. 3 минути 40. Вай колко време е. Даже и 50 не видях правилно. Опа, да си зам надолу, чай да не бързам. Така, тук няма никой. Това ми изкара къла. А, ето, пич, колко е, би се да направи, бе. Ето, затова исках да съм педо тука. А? Ето го! Кой те носи? Ето го! Чао, педо! Ия, бой! Отивай за другите. Кой трябва си, бе? Какво, бе? А, не, намерих сте. Едното е направило 18-то. Ангеле! Айде. Ме аз казах брат, бягай. Брат, исках само да проверя. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Аз лично адски много се забавлявах. Надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, Бабай и до следващия път.